Здравейте, пича от YouTube, аз съм Blood Knight и днес ще ви покажа някои неща за това чудо, деца намерих в пещерите там на крипъри, зомбита, на тия мобла. Доста трудно ще го щупите с ръка, трябва да чакате 1-2 дена просто. С това за по-бързо можете да използвате меч. Пробвайте да си направите сенсор с тези чудеса, няма да стане, само скачате, той го хвърля надолу. Пък ако искате надолу, ще чакате 2 дена. Се учи. Какво да правя сега? Кон. Обичам те. Сложи нещо за мен. Кон. Майката долу. И така, сега какво да правя, за кой направих този клип, защото беше толкова малък, не знам. Да пусне малко музика. Hello once again, audience. Intro! Darkness and red and whiteness. Darkness. Чакай, бе. Чакай само малко. И пускам най-хубавата песен Майна. Dogo, quem baixa escuta o macho. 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 Vou te chamar. Ulas, mane de dicas. Ulas, mane sumaquenas. Vou te chamar. Dicas, ulas, manes maquenas. Ако искате песента, ще е до описанието, да знаете. И... О, да, ям зон. Абе, аз направих този клип да ви дам неща за кобелва, пък накрая се свърши. Майка ти дома! Ям йо ендърман. То се крие. И дър. О, да. О, зомби! Аз съм табъска с плен! О, мини зомби! Майка зомби! И така, аз бях с Blood Knight. Това клип няма да свърши скоро. Още няколко таки пиараща ще изтръпа. What the fuck? О, крипър! От един хит не умря! What the fuck? Не умряла! Искам още кошки. Да умря. О, да. О, да. О, кошка. Чакай, кошка. Здрасти! И там има един скелет, сега ще му знаете какво. Вече съм казал много пъти. Яня!
крава долна мръсна гадна. What the fuck? 6 меса. Бя. И така аз бях Blood Knight. Сам ти дам с майка ви. Долна гадна гърмяща. И другия клип не знам за който е. Казвайте нещо, всякакви глупости ще направя. Но там пишете долу в коментарите.